Година след първите протести срещу назначаването на Делян Пеевски за шеф на ДАНС, отново на площад Независимост се събраха хиляди, за да изразят своето недоволство от управлението на правителството. Протестът продължи 2 часа. Там беше Рада Богданова. Рада, какво беше по-различното този път на площада? Всъщност малко над 2 часа, но е факт, че в 9 без 5 пуснаха движението на Орлов мост. Числеността е основната разлика. Миналата година, по данни на полицията, над 12 000 души бяха пред Министерски съвет. Тази година, пак по данни на полицията, над 3000 души. Освен това, тази година на предните редици имаше бели знамена на реформаторския блок. Попитахме Радан Кънев как да си обясним тези бели знамена, начало на протеста година по-късно. Той обясни, че просто преди година не са имали политическа мощ да подкрепят протестиращите. Без политическа подкрепа този протест нямало да успее да стигне до край. А сред самите протестиращи аз лично не срещнах хора, които да бяха против. В лошия случай казваха, на нас ни е все едно. Евроизборите вероятно са дали политическа мощ на реформаторския блок за тази изява. Предполагам, това е политическото тълкование. Иначе хората, които бяха там, казваха, то е логично, че БСП и ДПС няма да ни поведат за оставка на правителството. Имаше и мнение, че ако всички десни партии застанат в този момент на улицата, може би това ще доведе до по-бърз резултат. Колегата ни Даниил Глишев успя да разговаря с Антоанета Цонева от протестна мрежа и с Георги Ганев. Нека да видим тяхната оценка на протеста година по-късно. Това е честване на упорството на гражданите. Те неотклонно искаха тази оставка и ще я получат. Не знам и не познаваме друго такова гражданско усилие с такава продължителност. Протеста не е само шествието. Той не спря нито за един ден. Той беше в акциите на протестна мрежа, ранобудните, Dance with Me Global, всички групи, хора, инициативи, които нито за ден не се отказаха от своето искане. Очевидно този вот на доверие изобщо не се възприема от управляващите като нещо конкретно, специално за фискалната политика, а като общ опит на опозицията да свали правителството, който те по някакви причини смятат за неприемливо. Тоест те очевидно смятат, че единственият начин да падне правителството, то само по тяхно нареждане, а не по искане на опозицията да подаде оставка. Ние имахме възможност да разговаряме с много хора на протеста. Утре в Събуди се ще покажем и коментарите на реформаторите и на тези, които 365 дни бяха на улицата. Рада Богданова в студиото на новините за антиправителствените протести в София тази вечер.